Следващото подаване за много бързия Брадли Денор. Той центрира възможност. Караджов спасява 3-1. Единственият реализирал повече от попадения за ЦСКА в подготвителния период през зимата Дюкен Сназон превръща попадението в контролите, в попадение в официалните матчове. И ЦСКА по всичко излезе, че сте спечели първи си официален добой за 2023 година, ако няма какво да отмени попадението на Дюкен Сназон. Още една добавка. Още една добавка, която носи попадение за ЦСКА. А дори Густаво Босато претичва целият терен, за да поздрави Дюкен Сназон. Страхотна скорост от Брадли Денойер. Абсолютно и дума не може да става за каквото и да е нарушение, засада или нещо, което да отмени попадението на Назон. Съзнава Иван Караджов, че можеше да избие и в корнер, а не да прати топката на пъти на Дюкенс на зона, но пък първи удар беше труден за спасяване.